Здравейте хора, вие днес сте с Боряна Михайлова и ще играем на шепнещо предизвикателство. Whisper Challenge. Номер 1. Отидох вкъщи. Учтиво. Отидох Отидох вкъщи вкъщи. и... Не. И... А. И... И. Да. Брат ми. Пишехме. Брат ми. Правихме. Брат ми. Какво? Брат. Пратих. Брат. Правих. Брат. Какво? Брат. Пратих. Правих. Пратих. Добре, хайде. Пратих. Брат ми. Пратка. Брат ми. Брат ми. До Магазина. Алелуя. Чак. Номер 2. Сигурно. Ушите. Ушите. Кучето. Ушите ти. Училище. Ушите ти. Ушите ти. Уши. Да, ушите ти. Ушите ти. Твоите уши. Очите. Твоите Ушите уши. си. Ма не мога Да. Ще гръмнат. Какво? Ще гръмнат. Ще гръмнат Гръмнат, да. От толкова от толкова. силна. Какво? Силна. Силна Да. Музика. песен. Музика. Музика. Да. Окей. Не се... Номер 3. Сега сме аз и Гергана. Първа тя. Пускам. Чуваш ли нещо? В училището. Вчера Паднах. пуших. Паднах. Пуших! Паднах. Не патка. Паднах. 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 От туалетната. От туалетната чиния. Да. От намазах пода. Панталона. Пода. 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 Това е. Аре бе! Боряницо. Номер 3. 4. Вчера ходих. Пиках. Ходих. Цвъках. Ходих. До туалетната. Да пуша. Пуша. То. Мо. Майка му. То. До. Туалетната. Козетната. Пекарната. Ебалнята. Туалетната. Домахалата. Ма каква се стеча? Туалетната. Руската пекарна. Добре, руската пекарна. Видях. Насрах. Пърдях. Ебах. Ходих. Видях.
Видях. Водка. Видях. Водка. Видях. Гледах. Боряна. Боряна. Пор. Боряна. Йоана. Боряна. Цингарела. Това вече не съм. Момиче. Боряна. Кукиче. Моми. Пяница. Боряна. Боби пяницата. Същата. На момента. Номер 5. Чуваш ли нещо? Мгм. Що ме викаш? Айде, почвайте. Добре. Майка ти. Майка ти. Баба ми. Майка ти. Леля ми. Майка ти. Майка ми. Майка ти. Ти. Майка ти. Майка. Ти. Да. Добре. Е. Е. И. Е. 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 Секунд. Ами. Ще има. Втори опит на номер 5. Еми. Водака. Познали се. Вчера. Вчера. Мама. Вчера. Мама. Днеска. Вчера. Днеска. Вчера. Днес. Вчера. Вчера. Да. Майя. Майя. Мама. Майя. Баба. Майя. Тихома. Майя. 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 Да. Избяга. Избяга. Бяга. Избяга. Да. Умря. Избяга. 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 И. Е. И. И. Отиде. Побегна. Променя. Побегна. Променя. Побегна. Побегна. И ходи. Побегна. По-бързо. Побегна. Побегна. Боряна. Не чувам нищо. Боряна. Побегна. Полегна. Побегна. Побегна. Към.